Здравейте от канала на 43 Sport Cards. След като направихме дългоочакваното видео за календарите, сега ще имаме възможност да направим и видео за Update Multipack 3 и 4, които са Snowballers и Starballers. Това са последните апдейт пакети, те са общо 4 на брой и съм поръчал по един брой от тях. Днес пристигнаха и ще можем да ги отворим и да видим какво се пада в тях. Видеото е заедно за двете и се надявам да ви хареса. С тези мултипакети вече сме купили абсолютно всички възможни продукти и сме ги отворили в канала. Скоро очаквам и доставката на Mega Binder, което е двоен албум. Целият не е този, който се продава в България, и ще успея да събера абсолютно всички карти в него. Апдейти, щитове, всичко което на този етап не се събира в нашите български и европейски албуми. Така, ще започнем с номер 3, който е Snowballers. Така. Не знам даже дали трябва да има някакви номерирани, лимитирани карти, както в Scream Team. Апдейт пакетите са качени номер 1 и номер 2. Имат отделни видеа. Ако ви е интересно, можете да ги пуснете и да ги гледате, защото са достъпни в канала. Номер 1 беше New Signings. Номер 2 е Scream Team. И там имаше възможност да се паднат номерирани карти от специалните, които бяха много редки. Тук имаме Snowballers, номер 3, който отворихме, и следващия е Starballers. Нека видим какво може да ни се падне в тях. Това е пакетчето с апдейт картите. И тук имаме два обикновени пакета. Нека видим сега какъв е нашия късмет. Така, тук не са обърнати. Не, последните са обърнати. Така, започваме с Нуно Мендеш, Дайо Упамекано, Милинкович Савич, Харви Елият, Джейдан Санчо, Емерсон Палмиери, Дайзен Маеда, Крис Смолинг. Тук имаме баджа на Лайпциг. Тук имаме финишър на Мбапе, доста рядка карта. Яя Торе с Cult Hero карта и 100 куб на Едерсон. Добре, в 1/6 пакетчета. Пак е постижение. Така. Второто пакетче. Със сигурност знам, че най-интересните са тези, но все пак трябва да отворим всичко. Може и нещо да се крие специално. Алесио Романьоли, Кевин Трап, Оуен Вайндал, Ерик Гарсия, Такехиро Томиясо, Калум Уилсън, Гидо Родригес, Тами Ибрахам, капитан Джордан Хендерсън. Тук имаме Арън Кресуел, Педри Man of the Match и Робен Леонорман с Heritage карта. Добре, нямаше кой знае какво впечатляващо, освен 100 куб на Едерсон и финишър на Мбапе. И това са лимитираните карти. Това е Starballers Limited Edition 1 и може би това е единствената лимитирана карта. Във всеки един от апдейт пакетите има по една лимитирана карта. И в този случай тя е на Рандъл Кол Муани. Отзад са по абсолютно същия начин, както са и в Match Attacks колекциите. Това е номер 1 като Limited Edition. Така, и това са картите на футболистите. Starballer номер 1 е Йошко Гвардиол. Номер 2 Латаро Ендо за Ливърпул. Номер 3 Райан Гравенберг
отново Ливърпул. Номер 4 Мохамед Кудуш. Той направи трансфер от Аякс в Уест Хем. Тук имаме Жоао Кансело за Барселона, който премина от Манчестър Сити в Барселона. Жоао Феликс от Атлетико Мадрид в Барселона. Тук имаме Осман Дембеле, който пък от Барселона премина в Пари Сен Жермен. Серхио Рамос, номер 8 от ПСЖ в Севиля. Робин Госенс, номер 9 от Аталанта, премина в Унион Берлин. Ирвинг Лозано от Наполи в ПСВ. Еспер Линдстрем, не ми е познат, не знам къде е преминал в Наполи. Номер 12 Дайчи Камада, мисля, че от Айнтрахт Франкфурт, премина в Лацио. Джан Лукас Камака от Уест Хем в Аталанта. Тук имаме на Ромело Лукако, който от Челси премина в Рома. Анджелиньо, той играл в много отбори, беше собственост на Манчестър Сити, после играл в Лайпциг, май го купиха, отиде в Фенербахче и да, сега е в Галатасарай. И Вилфред Заха, който от Кристал Палас се присъедини в Галатасарай. И това е последната 17-та карта под номер Starballer 16. Така са намерени, защото първата е лимитед на Колмуани. Така, не изглеждат лошо картите, но ще очакваме вашето мнение. Все пак, за да се събере албума, мисля, че и те трябва да присъстват. И доколкото гледах като дизайн, тези карти са най-добре създадени. Starballers. И все пак лимитираната, както се вижда тук, е на Джуд Белингам. Така, нека видим дали все пак ще намерим нещо интересно. Картите са повдигнати, но няма щит. Нека видим заедно. Започваме с Сантьяго Хименес. Със сигурност лятото ще направи голям трансфер. Вече има близо 30 гола в холандското първенство и наистина е много добър нападател. Тук имаме Антонио Силва, Робърт Андрих, Фабио Виера, Антони Гордън, Родриго, Микел Мерино, Бастони. Тук имаме Андрея Силмар, капитан, финишър на Винисиус. Тук имаме Кевин Де Бройне с Man of the Match и Чиро Имобиле Heritage номер 475. И в първото за 100 клуб излагах, те бяха 8. Heritage са на 6 пакетчета. Веднъж. Извинявам се за грешката. И така, нека видим в втория пакет. Така, няма щитове. Започваме с Диого Кошта, Риерсон, Мандава, Алекс Морено, Жота, Маласия, Песела, Тео Ернандес. Тук имаме бажа на Айнтрахт Франкфурт, Атлетико Мадрид с Кристал Паралел. Тук имаме Уилям Салиба и Култ Хиро на Яя Туре. Така, и нека пристъпим, извинявам се, към лимитираните карти, заради които сме купили тези апдейт пакети. Те са наистина на много добри футболисти. Тук имаме лимитираната карта, която е Джуд Белингам. Просто наистина много добре. И са релефни, просто картите са много красиви. Наистина перфектни. Така.
Star Bowlers. Тук имаме Хулиан Алварес за Манчестър Сити. Номер 2 Елин Холанд. За първ път го виждам с такава снимка, но много добре. Номер 3 е Мартин Олегар за Арсенал. 4 Букайо Сака. И тук е новата сензация Ламин Ямал за Барселона. Номер 6 Антуан Гризман. Такефуса Кубо. Иван Ракитич. Има Мбапе. Но все пак е Star Bowlers. То е номер 9. Джамал Мусиала. Шави Симонс. От Лайпциг много исках да има Луис и Кома Опенда. Много ми харесва като нападател. И скоро даже ще търся колекции, където го има той с негови автографи, защото мисля, че ще бъде голяма звезда в бъдеще. Тук имаме Анхел Ди Мария, Виктор Осимен за Наполи, Лаутаро Мартинес и Рафаел Леао, вечното дерби, както и последна карта на Мауро Икарди за Фенербахче. Не съжалявам за пакетите, не се падна нищо интересно от обикновените карти, но тези карти наистина са много добре за колекцията, защото трябва и да ги има. Колекцията трябва да е пълна, но просто тези Star Bowlers наистина са на най-големите звезди в Европа в момента и изглеждат много добре. Напишете ми какво мислите в коментарите. Ще се радвам да харесате клипа и да се абонирате за канала на 43 Sport Cards. Благодаря ви. До скоро!